Хай! Днес е най-трудната стая. Йо! Тази стая изглежда пократително! Фак, малко нямам глас, докато правя този voice-over, съжалявам. Значи в моя защита тази стая не изглеждаше толкова зле, когато започвах чистенето. Просто съм натрупала много неща, които намерих и докато чистих кухнята и хола също. Започнах да разпределям абсолютно всичко, което намерих в различни органайзери за скинкер, за грим, за аксесуари. Всичките тези бюти неща ще отидат в новото ми шкафче. След като организирах всичко по кутии, ги изнесох от стаята, за да мога да изчистя пода, зад мебелите и вътре в шкафчетата. И най-накрая беше ред да изчистим тази ужасна зона при пералнята. Това е нещото, което най-много дредвах в целия апартамент. Добре, може би беше гардероба и пренареждането на гардероба, което е следващия епизод, но да. Това също не беше никак забавно. Изчегъртах стените, изчистих го много добре, отне много дълго време, но много се гордея с финалният резултат. Продължих с почистването на всичките повърхности и всичките мебели с препарат вътре в шкафчетата и навсякъде. След което най-накрая беше време да стартираме конструкцията на новият ми шкаф. Не знам как успях да го намеря, но то е едно към едно с другият шкаф, който беше тук, когато се нанесох. Вече беше около 2 или 3 часа, затова гледах целия да го построя върху тази малка постелка. И сега ще видите колко перфектно си мачват двата шкафа. Добре да е, явно Лиша тогава не се е вълнувала чак толкова много. Спомням си, че вече беше към 4, аз бях изключително отчаяна, но Боб да Билдър го беха хванали лудите и беше вземал всичките хартисали материали, всичките монтажни познания от последните няколко дена. И сам самичък си поправи щупеното чекмедженце като за един блестящ финал. Тъжно ми е, лошо ми е, спи ми се, искам да умра. Поне двете шкафчета изглеждат много добре едно до друго. Последвайте за час 2. Аз отивам да умра, защото е 4 часа. Бай!